принцип имах идея да правя клип на нещо съвсем различно, обаче нещо се случи вчера. А именно, че излезе нова песен на така популярния изпълнител на планета Фики. Песента, разбира се казва Is This Love. Проблема е, че когато подобен изпълнител пусне песен, всеки очаква, че ще бъде нещо добро, защото той с това е популярен, че прави хубава музика. Да, става въпрос за Фики, точно така. Не слушам неговата музика, не знам за вас. Той направи в момента не изнерви само почитателите си, а изнерви буквално цяла България. Така че искам да изгледаме песента му заедно с вас. Гледахме как песента просто започва. Казва някакъв пейзаж и все едно с пейнт е нарисувано Is This Love. Това е просто самото начало на песента и виждате колко аматьорски е направено. Бюджета на самия проект е бил толкова нисък, че те все едно са поставили нещо, текст с... Все едно гледаш моя банер в YouTube, човек. Yes! Планета просто се е съгласила. Те са се съгласили да пуснат нещо подобно. Бих искал да кажа за сега добре, но единственото, което сме видяли е как той просто стои в някакъв кръг на някакъв стол и абсолютно нищо повече. Страхотно. Минала е една минута. Coming closer, won't you tell me, is this love? Is this love? Is this love? Is this love? Два пъти. Is this love? Три пъти. You're the only thing I see when I close my eyes. Is this love? Is this love? Is this love? Is this love? You're the reason that I breathe. Is this love? Първо звучи ужасно, защото има някакъв акцент, който е хипер странен да звучи на английски текст. И незнайно защо английски текст бива продуциран от българска медия по някакъв си начин в България. Защо планета прави нещо подобно? Как са се съгласили? Как? Чул ли си как звучиш, Фики? Ти звучиш добре, но самата интонация и самия проект не е окей. Is this Is this love? Издиславе! Издиславе! Защо по дяволите си позволил нещо подобно да излезе? Издиславе, питам те, Издиславе! Защо си позволил нещо подобно да бъде реалност? Защо просто не отиде при Фики? Определено Фики ти търси, Издиславе. Защо не го причини, Издиславе? Защо не го причини, Издиславе? Честит син, друже, да е жив и здрав. Как се казва? Is this love? Най. Окей, искам само да кажа. Още веднъж. Личи си, че бюджетът е хипер нисък. Той просто стои на един стол, както аз правя в моите клипове, и си мутае главата по този начин. Двама човека, на които сигурно са им платили 20 лева, просто да се държат за ръце и да ходят. Това за сега, само 2 минути. И не само да не забравяме как започна песента. Все едно беше нарисувана от Paint. Найс! Ето отново. Същото. Това е. О, не, този път виждаме как... Айле. Просто стани от стола и запей, мамка му. Това музика ли е? Since I met you, my love has a new meaning.
love? Is this love? When you're О, not най-сетне станахме от стола! Yes! За един кадър! Буквално за един кадър станахме от стола! Браво! Та дано Издислав се покаже възможно най-скоро. Стискаме палци за Фики. Фики, намери Издислав по-бързо. Издиславе! Издиславе! Calling Издислав! Издиславе, бързо! Фики те търси, пуска нямам идея какво пуска, дори не е музика, човек. Да, дами и господа, ако сте харесали, нали, това видео по някакъв начин ви е накарало поне малко. Мисля, няма начин това нещо. Това сигурно ви е разбило ушите. Stay Издислав.